Ботевград са срещу отбори от топ 7. Черноморец също е такъв състав. Обаче Крумоград не пада от който и да е. Удар 3-0! Великолепно изпълнение, с което интригата в двубоя изглежда изчезна. Цветомир Панов, който се появи принудително на игрището, за да замери контузия се Даниел Мартин, реализира попадение, с което показва кой е Цветомир Панов. Какво означава той за Черно море, колко добър футболист и как може да вкара попадение, както през миналия сезон вкара победен гол във вратата на Лудогорец. За успех с Черно, на Черно море с 1-0 срещу Орлите. Говорим още за битката в редовен сезон между двата състава. Супер изпълнение, но и страшно много пространство за Цветомир Панов. Когато вече човека беше срещу него, Цветомир Панов имаше възможността да влезе навътре, било той леко назад и да стреля по диагонала, за да елиминира Янко Георгиев за трети път днес. Вячеслав Велев е човек, който не опази Цветомир Панов. Много прецизен, страшно прецизен изстрел от Цветомир Панов.